Здравейте! Ние сме екипът на CryptoNea. В следващите минути ще ви представим кратка информация относно криптовалутите, с която може да подобрите финансовия си живот. Всяко нещо търпи еволюция. Компютри, телефони, дори ние хората. Същото нещо в момента се случва и с нашите пари. Живеем в преход, в който преминаваме от разплащане с книжни пари към разплащане с виртуални валути. Сега може да се чудите какво са виртуалните валути и как може да се възползвате от тях. Виртуалните валути са познати още като криптовалути. Вероятно сте чували за биткоин. За да обясня наистина какво са виртуалните валути ще отнеме доста време, вероятно няма да можете да ме разберете, дори и да опитам. Сега ще го направя възможно най-просто, за да бъде разбираемо за всички. Развитието на парите е просто, точно каквото е и развитието на човека. Както човечеството съществува от хиляди години, така и парите се ползват като обменяемо средство от стотици години. В самото начало хората са търгували с ценни метали като злато, бронз и други, но с течение на времето се въвеждат и книжните пари. След това естествено се въвеждат кредитните и дебитни карти. При откриване на онлайн система за плащане като PayPal се въвежда и следващата стъпка като еволюция на всичко това, а именно електронните пари. Първата криптовалута е биткоин и е създадена през 2009 година. Тогава стойността на една виртуална монета е била 10 цента. Тъй като създаването на всяка следваща монета става по-трудно, скоро цената на биткоин започва да расте нагоре и след няколко години една монета струва $1100. Хора, които са купили монетата на стойност от 10 цента, правят състояние от поскъпването им. Всъщност, един човек, който е вложил $27 в биткоин, забравя за това нещо и след време разбира, че стойността на монетите му се равнява на $886 000. Излишно е да се споменава, че с парите си е купил нов луксозен апартамент. Друг човек си закупил пица за 10 000 биткоина, а днес тя се оценява за над $25 милиона. Може би най-скъпата пица в историята. Има много истории за хора забогатели от биткоин, но още повече са тези, които са знаели за възможността, но не са се възползвали. Вярвали са повече на необразовани хора и погрешни статии, написани в интернет, твърдящи биткоин за измама. Биткоин не е измама и днес един биткоин има стойност около $2500 и се твърди, че е образец за други такива електронни валути. В световен мащаб има стотици електронни валути. Те стават все по-използваеми и все повече хора и големи имена в бизнеса като Amazon, Apple, Subway ги въведоха като метод за разплащане. Дори самият Бил Гейтс инвестира $400 милиона в виртуална валута, за да спомогне и улесни разплащанията към Microsoft. Ричард Брансън направи разплащания с електронна валута на стойност $600 милиона и спести близо $15 милиона от банкови такси. Сега виждате ли защо толкова много фирми започнаха да работят чрез такъв тип разплащания? Този начин е далеч по-безопасен и сигурен за хората. Не се контролира от алчни банки, разплащането става без намесата на трети лица в сделката. Дали сте съгласни или не, харесва ви или не, това няма значение. Електронната валута е тук, за да остане задълго и много скоро ще бъде основна валута за всички нас. По-рано ви споменах за добиване на виртуална валута. Повечето хора си представят самият процес като човек, който копае в мина с кирка и лопата. Нищо подобно. Просто редица компютри работят 24 часа на ден по специален алгоритъм и създават електронната валута.
След като вече знаете целият процес на създаване, остава да разберете как можете да се възползвате финансово от новата епоха на виртуалните валути. CryptoNair е екип, занимаващ се с инвестиции в сферата на криптовалутите. Ние можем да ви насочим и съдействаме в производството и търговията на редица монети. За тези от вас, които търсят повече информация или са готови да стартират развитието си в сферата на криптовалутите, могат да ни потърсят на посочените данни под клипа или на нашата Facebook страница. Тази година се счита за най-силната в сферата на дигиталните валути. Всекидневно се приемат от голям брой корпорации и различни държави. Докато наблюдаваме случващото се отстрани и отваряме съзнанието си за новото, други хора инвестират в бъдещето си и работят върху осъществяването на мечтите си. Поздрави от екипът на CryptoNair!